Hvað er vikursvöld? Hvað er Linux? Hvað er Linux? Hvað er Linux? Не, между тех славу. Да, славу. Убирам им славу. Куда я? Че не могу фаним с фотоапарата. А, его е тук. Маскирал се. Чичо Манчо, Чичо Манчо. Снимахте. Ей! Е, това е на вървеш, Краси. Скиви. Крава на мост. И падна ли кравата у лодката, вече е 100% голем сон. Е, как те гледам? Вие сте от един дом. Е, бати! И тук е още двама пътника. Леле, леле, маски, той има дупки отгоре. Се излюска това с... Ката от цирка. Не минава... Как от цирка? От цирка, да. А ти откъде си, бе? Иди на въже. Крава клон, въже играч. Кажи нещо за тролката, за това фенси му. Мене не ме брои за нищо. Хем с тебе се воза. Тая година добре походих на риба. Втори път ми. Кажи нещо. Масе си в сянка. В сянка, бе. На генерал. Писах глупости по форума Цветове, така ще ги ловим, иначе. Аз не отидех ни веднъж. Важното е, че си правим лодката. Има, няма, две години ще я правим и после ги почвам, като станем на 60. Смъртта дебне навсякъде. Ти как си с простатата, че моите почина да се обажда? Като Йорго Бангала съм. В къв смисъл? Има най-малко 20 баса спечелени уни. Ще може от единия борт, борт на лодката да пикае през другия, без да капне една капка. Абе, това не е нищо. Аз съм виждал на магистралата един опиква рейсовете горе по прозорците. Верно ме е на един тенекиджия сина му. Въщахме бас с вас коедрото, че щел да на 6 метра да прати. Аз си пикам по джапанките, защото не искам да ги мия. Старехме вече. И що влачи са тук от средата? Това ли е най... Къде, бе? Чакай да видим. Франко. Ей! Острали са Франко? Чакай да го зумнем. Франко да бори сом. Стигнал аванса. Не се вижда, че е 20 км. Да. Много размазано, че го даваме така. Откачи ли му се? А какво веднъж осраза? Може да гледаме сега ни по лодката. Голяма риба, нали? И какво? На мене да ми дойде, не имам изкъса никога, това е оно... Сега пак сте 10 години. Сега дойде. Гуджо така ги разправя. Вика, тия сомове идват често. Като ти казах да ме извикаш, нищо, сега пак. Може ти мириши на лайната, язовира. Това беше от табела овче купиваш дори. Да. А, мускит. Я виж моята кръкщата. Тия воблери нема ги снимат. Той си мисли, че тези сомове така. Ко? Ония ден му гледам. Влезна това, бе. Зелени Балкани, бе. Какво? Е, такъв некролог са му изхакали на Калинов. У нея с рошевите. Верно? Да. Сичало дървета, те съдър, той сече. Какви работи са му писали, аз пуснах да се защитам. Ма това във форума? Да. У нея с рошевите посинали за езика. Да, тептейшн. Те са с чушулки вътре. Ходят, съдът, той сече след тях. Ренче, ренче, люлек. Люлек, ябълчица, крушка, маслинка. Набрали ли съм? Бах ти, хората, бе ти. Тия сомове и така, той сече, хваща. Да. Ама и те са упорити, вече трета година не имат риба. Още малко. И отиват в бокса. Ще ги заразиш. Да.